Самовили са мажоретките на българския отбор по куидич в романа Хари Потър и огненият бокал. Те са изобразени от авторката Джоан Роулинг като красиви жени с кожа, блестяща с ярка лунна светлина, с златисто-бели коси, които се разперват като ветрила за тях, дори без полъх на вятър и с омагьосващи гласове. В българския фолклор самовилите са описвани като вълшебни създания, които живеят на групи високо в планините. Могат да летят, тъй като имат крила под мишниците, или се мятат на своите хвърковати елени, ако трябва да отидат по-надалеч или да преборят някой юнак. Знаят много за природата и лековитите растения и на главите си носят венци от самодивско цвете, с които омагьосват мъжете, попаднали в владенията им. Губят вълшебната си сила и се превръщат в истински жени, само когато се къпят и свалят ризите и венците си. Тогава, ако ги издебнат, мъжете могат да ги отвлекат и даже да се оженят за тях.